напоследък в България се чества с един друг европейски празник, те го наричат празник на любовта, но ние любовта винаги сме свързали с питието, вълшебното питие, тъй че тия два празники са съвместими и даже и по тях сме европейци. The reason for our meeting is a traditional holiday for Bali, the wine was recently it's been celebrated together with another European holiday, the holiday of love, but I think it's the two holidays can be combined. Но най-същественото в тази среща е преди всичко не толкова ние да говорим, колкото ние да чуем, защото вече месец и нещо сме в Европейския съюз, а съществуват много проблеми, с които нашите фирми ни сезират. И от тази гледна точка ние бихме искали да обединим нашите усилия и да видим какво трябва да правим. But the main reason for this meeting is not for us to speak, so much to speak, but as much to listen to. Много до сега бяхме напрегнати дали ще влезем или не в Европейския съюз. В Европейския съюз не е наша мандура, за която ние сме доплавали с Сахара. Един бърз влак, който върви и който върви много бързо. И ние непрекъснато трябва да догонваме и да успяваме да се движим. It's a speeding train and we should try to move along with it. И въпросът е, че фактически сега ни очакват много повече задачи, отколкото до сега в подготовката при влизането, но за да знаем какви са тези задачи, за да знаем как ще се справим с тях, ние трябва да знаем какво се изисква и какви са правилата. Because now за нас би било удоволствие и вас да чуем какви проблеми да имате от януари. И така овладяване. Тогава остават само проблемите, които имат гори хората в властта, защото тя ги чуваме от сутрин до вечер. И значи ние, както казваме, ние в бизнеса казваме следното нещо. Икономиката върви, защото вече 80% от икономиката има частни лице. И тя върви, защото правителството, ако правителството не ни пречи, то не е нужно даже да ни помага при нещо. And the main reason for ние се сблъскваме горе, с какво фирмите се връщат към нас. Забавяне на процедурите по механизмите за усвояване на структурите. Стане още преди нова година, към момента още не е станало. Ако мога да го обобща, без да го разбивам на отделни елементи, това е администрацията. Още е немоторна, не може да ни обслужва както трябва. Вие знаете всичко това, което стана по митници, което стана с ние до днеска нямаме одобрена структура за счетоводната отчетност и всички неща. Това са свързаните с маркировка на безопасност на стоки, с митнически операции. И към днешна дата не можем да кажем, че сме удовлетворени от сервиза, който да се предлага от администрацията. Лошият механизъм поражда едно друго нещо, така наречената корупция, защото бизнесът всеки бърза, понеже за нас времето са пари, да си уреди сделката или въобще състоянието, в което се намира, и от тази гледна точка той е принуден в много случаи да отговаря на тези корупционни изисквания, които му са налагани. С която се решават проблемите за комуникациите в България. Как, примерно, едно трасе, което до голяма степен влияе и на вашия окръг, това е така прочуста магистрала Тракия. Да. За корупция и за други неща 2 години нищо не се направи. Ние научихме единственото откритие, което са направили, че когато е било договаряне преди 2 години, цената е била по-евтина, отколкото е сега, което е съвсем естествено. След 2 години сигурно ще бъде още по-евтина.
Икономика, ако нямаме комуникации. И не може пренасенето на една стока на 200 км да бъде едва ли не проблем на война, дали ще стигне стоката до там, дали шофьора ще стигне жив и т.н. Това не може да бъде допустимо и това трябва да бъде приоритет на правителството за много бързо. Не става само в тази магистрала, за тези всички пъти.